От Нюсплекса на БГ в Чикаго. Здравейте, аз съм Ясен Дараков. Как изглежда надпреварата между Доналд Тръмп и Камала Харис към този момент, след като приключиха партийните конференции на демократи и републиканци? Ние ви ги показахме на живо от Милуоки и Чикаго. Ще използваме статистическия модел на един от най-добрите политически социолози в Съединените щати, Нейт Силвър. Той използва всички проучвания и ги обединява в специален модел с цел да избегне максимално статистическата грешка. Според неговият модел в националните проучвания Камала Харис има преднина от почти 4% пред Доналд Тръмп, което е драматично подобрение от резултата на Джо Байден, когато той беше кандидат само преди месец и половина. Но както знаете, изборите в Съединените щати не се решават на национално гласуване, а от електоралния колеж, където са нужни 270 електорални гласа. Всеки щат има определен брой електори. И всичко ще се реши в тези щати, които сме отсветили в жълто, силно оспорвани. Как изглежда надпреварата там според последните проучвания? В Уисконсин Камала Харис има преднина от 2% и половина. В Мичиган от близо 3%. В Пенсилвания от 1,6%. Това е така наречената синя стена. Камала Харис печели в тези щати 270 електорални гласа. Тя е следващият президент. Но Камала Харис има преднина и в щата Невада от 1,8 на 100. Тя успя да превърне и силно традиционни републикански щати, като Аризона и Джорджия, където има преднина съответно от 0,5, 0,3 и дори Северна Каролина, където резултатите са абсолютно изравнени. Джо Байден губеше с 6-7% там преди месец и половина. Надеждата на щаба на Камала Харис е, че тя ще има много варианти към тези 270 електорални гласа и спечелване на изборите. Нека да ви ги покажа. Тя може да задържи така наречената синя стена от Уисконсин, Мичиган и Пенсилвания. Бум, 270 електорални гласа. Тя има преднина в Невада. Много вероятно е демократите да задържат този щат 276, но тя задължително трябва да запази Уисконсин и Мичиган, защото без тях, както виждате, ни стигат дори и с Невада. Щата Аризона също много вероятно Джо Байден го спечели през 2020 година. Партията на покойният вече Джон Маккейн, републиканската партия, там подкрепя демократите, така че Аризона е вероятно също да отиде в колонката на Камала Харис. Остават Северна Каролина и Джорджия. Демократите се надяват, че могат да обърнат Северна Каролина, защото това е най-малката победа на Доналд Тръмп през 2020 година с около процент. Джо Байден успя да си спечели Джорджия през 2020 година с по-малко от 12 000 гласа. Също така демократите успяха да спечелят и изненадващо сенаторски места през 2020 и през 2022 година на междинните избори. Надява се, че ще успеят да повторят това и сега с Камала Харис. Не случайно тя и Тим Уолц обикалят с нейния автобус именно в щата Джорджия тази седмица, защото и то извън метро Атланта, в малки градчета, в селски райони, защото се надява, че ще успеят да загубят с по-малко от Доналд Тръмп. Ако успеят да загубят с по-малко от Доналд Тръмп, те имат реалния шанс да обърнат отново щата Джорджия за тях, защото се очакват да спечелят в големите градове като Атланта, Мейкън и Савана. Какви са пътищата за Доналд Тръмп? За него ситуацията е по-сложна. Той задължително трябва да си осигури победа в Уисконсин и в Мичиган. Победа в Пенсилвания не му е достатъчна. Той трябва да спечели и някой от тези щати тук. Да речем щата Джорджия, така става президент. Но ако загуби в щата Пенсилвания, например, трябва да спечели в щата Северна Каролина, за да мине тези 270 електорални гласа. За Доналд Тръмп ситуацията изглежда по-сложно, защото той на този етап губи в Уисконсин, губи в Мичиган и губи в Пенсилвания. И това означава, че за него пътят към Белия дом, ако не успее да спечели в Пенсилвания, изглежда невъзможен. Разбира се, всичко ще бъде много напрегнато и натоварено през следващите 2 месеца, защото гласуването в Съединените щати започва в средата на септември. На много места, около 10-15 септември, започват да се изпращат бюлетините по почтата, които хората могат да попълнят и да върнат обратно. В средата на септември в много щати започва и ранното гласуване. Както знаете, в Съединените щати гласуването не се случва в един ден, 5 ноември, а това всъщност е финалът на тази изборна надпревара, която отнема няколко седмици с ранни гласувания и гласувания по почтата. Затова действията на кандидатите в следващите 2 месеца ще бъдат изключително важни и никой няма право на грешка. Един от най-ключовите моменти, който предстои за Доналд Тръмп и Камала Харис, е дебатът в Филаделфия на 10 септември.
Предстои да го гледаме с огромен интерес. Знаете, последният дебат направи така, че Джо Байден да се откаже от надпреварата, така че всички погледи ще бъдат върху Филаделфия, Камала Харис и Доналд Тръмп, разбира се, и на нашия екип. Следете bgvoice.com за последната информация за надпреварата в Съединените щати и разбира се за най-интересното от България, Америка и светът. Америка избира 2024 се излъчва с подкрепата на MGL. MGL. 20 години подкрепяме българската